Не мога да повярвам, че така изглеждам само 5 месеца след раждане. Абсолютно винаги съм си мислила, че това е невъзможно за мен и един от най-големите ми страхове винаги е бил как изобщо аз ще се върна във форма и ще сваля килограми след бременност и раждане, защото всички истории, които бях чувала, бяха качих много, мина година, не мога да ги сваля. Сега минах покрай огледалото и това е. Това е, което забелязах. Те дънки не съм ги носила скоро. И просто наистина не мога да повярвам, че аз преди 5 месеца родих и корема ми изглежда така. Да, няма ги мускулите, които имах от преди да забременея, но тук започват да се показват мускулчета отдолу. Все пак има мускулатура на корема. Не мога да тренирам в момента, защото просто нямам енергия, не съм се наспивала от октомври и кърмя и нямам енергия. Не искам да си вкарвам допълнителен стрес с тренировки. Когато се усетя по-енергична, тренирам, но това не е от тренировките. Това се случи благодарение на полезните навици, които следвах дълго преди да забременея, по време на бременността и след като родих. Какви са закуската? Аз пия протеинов шейк. За закуска задължително протеиново-мазнинна комбинация, за да ви държи сити. През деня пълноценно хранене, протеини, полезни въглехидрати, полезни мазнини, фибри. Движение, правя крачки, гледам да правя поне 5000 крачки всеки ден. Йога. За мен йогата е най-невероятната практика, защото освен, че тя може да те вкара във форма, защото далеч не е просто разтягане като котка, йога ти намалява стреса, което е абсолютно страхотно, защото колкото по-малко стрес имаш, толкова по-лесно можеш да влезеш и в добра форма и да се освободиш от ненужното. И хидратация. Аз гледам да пия поне 3 литра вода на ден. Това не ми е трудно, защото аз по принцип обичам да пия вода. И в общи линии това е всичко. Знам, че много жени се опитват да влязат във форма, да свалят килограми, особено след раждане. Това е много голям проблем. Буквално тези полезни навици могат да ви дадат това, което искате, без ограничения от диети, без да си режете цели хранителни групи от менюто и да можете да ядете каквото ви се яде, но да не се страхувате, че всяка хапка ви се лепи. Аз поделям постоянно в сторита какво правя като активности, какво ям, така че можете да ги следите. Също така правим и предизвикателство, в което правим тези неща заедно. Ако искате да се включите в предизвикателство или да разберете повече, може да ми пишете. Но каквото и да решите, просто се уверете, че давате най-добрата храна на тялото си и се движите всеки ден, защото това е естествено за нас хората и по този начин ние поддържаме една здравословна, добра форма, защото в крайна сметка на първо място е най-важно да сме здрави, отслабването идва само като бонус.